Здравейте, добре дошли в канала на Център Далет. Аз съм Ради и в това видео може да гледате таро прогнозата за вашия зодиакален знак за седмицата 25 август до 31 август. Ред е на Риби и предполагам повечето сте тук за да слушате за слънчевия си знак, който ще ви покаже какви събития ще ви се случат през седмицата. Но лунният знак не е по-малко важен, защото той ще ви даде представа за това как ще се чувствате, какви чувства и какви емоции тези събития ще предизвикат у вас. А ако слушате и за асцендента си, тази прогноза ще ви даде представа за това как да се справяте с нещата от живота през седмицата. И така, слушайки за трите си зодиакални знака, всъщност ще придобиете една доста по-широка и по-персонализирана прогноза за това каква седмица ви предстои. И първата карта за знака Риби, това е Паш чаши, следвана от осмица пентакли. И третата карта, това е Страшният съд. Ами Риби, тази седмица ще ви срещне с определен персонаж. Човек, който ще има способността да предизвика така една положителна промяна във вашия живот като цяло. Запознанството ви с този човек, комуникацията ви с този човек, ще кажа съжителството. Прекарвайки време с него, чрез общуването, беше думата, която търсех с този човек, чрез това общуване ще започнете да променяте мнението си и позициите си спрямо определени неща от живота. И точно промяната на тези позиции всъщност ще ви накара или ще ви предразположи да не се вкопшвате в някакви такива малки и дразнещи детайли, а по-скоро да обърнете внимание на голямата картина, грубо казано. Или по друг начин, вместо да сте се вглъбили в това какво е в момента, по-скоро ще се фокусирате върху това какво може да бъде. И това, което може да бъде, ще ви хареса изключително много. Ако искате да се научите да интерпретирате таро не просто чрез ключови думи, а така, че да разберете всяка една карта и да може да използвате въз основа на всеки един зададен въпрос, новия курс стартира на 5 октомври и за повече информация, както и за записване на лична консултация, може да го потърсите на имейла, който виждате на вашите екрани, а също може да го намерите и в описанието на това видео. Само, че ще се чувствате малко неловко, като сте около този човек, или то неловко не е точния израз, ами по-скоро като натръни, заради този сблъсък на елементите, Паш чаши с Страшния съд, което показва, че за вас този човек, характеризиран с пажа чаши, ще бъде една, грубо казано, енигма. И много трудно ще може да си отговаряте на определени въпроси спрямо него или нея, като например, каква е тяхната игра, като например какви чувства има този човек към мен, каква нагласа, каква емоция, какви намерения. Просто в този момент те няма да са известни за вас. Честно казано, няма да са известни и за самия човек, понеже той просто или тя ще опипва почвата, за да разбере всъщност какво може да бъдете в бъдеще. Може ли да бъдете приятели, може ли да бъдете просто едни познати, може ли да бъдете интимни партньори или пък бизнес партньори. Така че това е един период, в който ще е хубаво да дадете на този човек малко време и да не си правите залога. Грубо казано, да не се хвърляте прекалено надълбоко в тези взаимоотношения. От друга страна обаче, ще видите, че този човек много добре пасва на определени планове, които си правите за бъдещето. Това се вижда от сблъска на елементите с пажа чаши с осмица пентакли. Примерно да кажем, може да планирате да отидете да си четете там палмовите листа в Индия и се оказва, че този човек също има същата нагласа да отиде да си чете палмовото листо в Индия и съответно много добре пасва на вашия план.
да отидете в Индия да си четете палмовите листа. Развитието на това пасване може да е във всяка една сфера, но това, което ще ви направи впечатление е, че когато, нали, говорите за тия планове с този човек, той говори с една искреност за тях, подхожда с една искреност и една съвестност към тези планове. И другото нещо, което ще ви направи впечатление спрямо този човек е, че той или тя празни приказки не говорят. Когато ви кажат нещо, го изпълняват ама на 100% и то подхождат не само към вас, но и към нещата, които ви обещават или ви казват, че ще направят изключително съвестно. И това е един човек, отново да кажа, който ще предизвика положителна промяна във вашия живот. Колко положителна, вече си е строго персонално и индивидуално за всяка една риба. При едни ще е голяма положителна промяна, при други ще е малка положителна промяна, но определено има какво да научите от този човек. Това беше прогнозата за вашия зодиакален знак за идващата седмица. Надявам се да ви е харесала. И ако е така, може да се абонирате за канала, ако не сте го направили все още. Харесайте видеото също така. Помага много за алгоритъма в YouTube и оставете коментар, ако имате какво да кажете. А ако смятате, че това видео може да помогне на някой, който познавате, може да го споделите и с него. Надявам се да се видим следващия път. До тогава. Чао!